Ясно!
4 бързи. Да може да влезе мия. Давай. Да поиграем малко спокойно. Да зърнат пак ще влезе. Малко е да поиграем и мия. Аре, аре, аре! Сам, търлите! Играй за време, бе, не ти водиш. Играй за време, а така. Тъча! Само ти сам. Сам. Потъчен се не. Дога. Самицо. Ниво и аз съм, ниво и аз. Задръж, задръж! Петя! Пак центъра! Ставай, ние бави! Пак! Давай там, давай! Браво! Стой цът към малко! Ще я вземем там! Браво! Искай ти, бе! Сега искат да топка. Купивай като аз уста нас. Браво. Иго, отзад няма. Нашата половина казахме. Отзад има човек, свободен. Е, тук е един, е, Ицо! Ицо, за тебе! Опа! Веднага, Боги, бързо! Мотите са нещо. Бързо изпълняваме. Добре, пак сме без хора.
Там сто, там четвър. Есен в гърба. Штас! Два ма говори, че бе. Рекове! Виж нато до тебе, виж нато до тебе, давай! Значи, палай вътре по небе, ляво да не да, ляво! Сам! Е, четари! Сам, сам! Ай! Моля! Виж, виж! Бе, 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 там по пъти беше сам, бе! Връщай! Иво, връщай! Сам си бре! Само го докарай! Айде сега, подърби се от тебе! Айде, всек човек! Тръгва, пипа е. Дясно. Центъра.
Не разбирала, да. А един да го срещна. Всеки човек, всеки, всеки! Чисто, чисто, чисто! Обърни! Радов! Не седя! Чакай, чакай! Не, Друша. Дай напред, дай напред! Ицо! Айде, айде, айде! Право Ицо, пак! Ицо! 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 Къде си излият от тяхното поле, бе? Прес тук, бе! Върни се, върни се! Ицо, виси човека! Ицо, а подай си я! Чакай, не бързаме него! Ицо, пица ме! Ти ме бълно си? Ти ме бълно си? Ти ме бълно си? Ти ме бълно си? Ти не можеш свалиш ръцете. Айде с него, с него!
Спокойно, печо. Дай ни вън някакъв... Арицо! Братар! Ладни на меркето, иди. Веднага! Стави го там! Слънчик, бях ти на гриба, брат. Его! Стрелай, удар, удар, удар! Стояне, идва, идва, внимавай! Добре! Браво, браво! Средата има човек! Браво, Ице! Тръгвай! Добре! Стой там, ви се връщай! Стой там, човек! Обърни се на центъра, не там! На центъра се върни! Его човека! Его центъра! Тя не е лоша! Не, горе ще има. Напред, напред. Радо още е тук. Тяхното, Радо. Тяхното. Ай, има тръба, има тръба. Ай, пама, е, пама. Ари, сама, вътре. Горе, аз! Върни сега, върни, ари, че ще разиграят. Браво, Иво. Ари, позиция, спорта. Браво, още един! Браво, бе!
Ей, бата! Айде на центъра, подреждайте стената! Внимавай, скората един влиза! Добре, Иво! Ай сега на центъра се подреди! Ицо, за тебе никой нямаш! Върни, върни, върни! Остави ги там да си играят! Остави ги там да си играят, като искат бе! Обри ги! Идва! Иво! Айде! Идва! Малинов! Судно, судно, в центъра, винаги да има някой в центъра. Това е, това е, бий бързо и пак. Гледайте си хората. Ето го вади. Удар. Що има свободен оранжев, бе? Пак, пак сте го. Дай малко го да направим. Това е. Е, това е, ние ще караме два пъти. Няма нищо, ай! Ми не мога да си я вържат отзад два паса. Не мога да я вържат на една, която прибърта. Няма! Мисля, че той ще отиграе. Айде, смейте там отзад тази топка, какво е правите? Ти да сме ги съживявали вече, аз ще гнете малко. Давай, давай! Вече се мобилизираха. Ей, някаква е така отбита байна пак. Аре, пред вратаря се встрети! Първо напред сега, като се в нашето, какво да я правим? А, така. Дари. Давай напред, давай напред сега, изнася се от там, някакво да я правим там. Бутай я! Ударо е! Е, това е! Браво, Тошо, браво! Тошо, къста! Тук не може от спазвай да изкараме, тук имаш коридор. Тони, дружба, Тони! Върни, Иво, върни! Иво! Върни пак на центъра, бе, всеки човек! Искаш ли да спрем? Да се спрем, бе, какво място има тук, бе! Бобе, напред, бе! Това ще ми разкъсти! Иди ги на отзад! Греб! Айде, да го иска! Ще му виждат, бе! Ще му виждат, бе! Да,
Ай, Тони! Удар! Задръж смяна! Задръж Петьо, смяна! Стане! Иво, отзад играеш по принцип. Няма на кой да даде. Казвам. Гледай, ако избъркаме... Дясно, дясно, Тон! Иво, завършвай! Помагай, помагай! Давай, давай, давай! Не така, че дай! Върни, върни, върни! Веднага да върви топката, да не спира! Да, но той е тази сграда, е някакъв първлок. Вади, Владо! Не може да е, малко да замахне нещо, да е грузима, но той е директно. Сене, не му давай да се обръща, обърна се! Е, не тримай, тук остат, е! Тони, тръгни напред, ти пусна! Играй, е, по-става, ме! Извай, бай, бай! Трети номер! Ей, мама, идеи, мама! Ей, мама, търси, търси ме! Ей, търси, търси! Ей, търси! Браво! Браво, браво! Ице! Ице! Чакай, Петя смяна! Дога, дога! Иде да не бърши! Центъра някой! Аз нещо позаврам се. Кой грай се не бе? Не помата, какво правите? Вие, вие, вие! Аз с него използват се. Играй! Играем! Мени ме мъйна! Ага! Ще не обърня. По време ще им трябва. Аре, то дурдзат! Ей, секунда, ей, вече Поздрав, зад са. Хайде! Не мисля кой, гледай го малко! Е така е! Ай, гледай го! Гледай, ей! Водо за тебе, за гърба ти кола! Гърба, ей! Е, така е! Ай, гърба, ей! Чакай! Имам център, ахтя. Oh!
Никой не е пипа! Никой не е пипа! Пак ти кебала, ако това го призна. Слуда работа. Хайде! Не можа цялата, не можа цялата. Тоше, постанем, Тоше. Браво, браво, браво. Чет! Ай, Цо, моите ключи прицепли се, бе. Чисти топ. Сто? Да, да, движете се! Ай, Цо, чове! Бай, удар! Браво! Четири равни, айде! Преса, преса! Айде! Бързо! Не ме взима! Зад, зад, кола, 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 зад! Тук! Светло човек, ай! Опа! Глава! Ай, са! Глава! Екс човек! Това ти там? Не и двамата! Не и двамата! Хайде тъй ти, бе! Не и двамата! Това е, един човек е достатъчен там. Айде, айде, играй, не се пускай! Айде! Айде, айде, болни, бе! Ай, бе, Ай, дълга, дълга! Ням са нищо не правиш! А то! Сам, сам! Браво! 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 Един да застане на тъча! Коше, коше! Браво, браво, браво! Браво, браво! Ей, всеки човек! Сам! Владо! Отзад, Владо! Няма никой отзад! Владо, тръгна! Владо! Владо, стой! Не дам, ай, диви по! Ръжте, ръжте, ръжте! О, стане! Здравей, ти, здравей, ти! Браво! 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 Герба! Два до центъра. Смаши! Идва! Край! Дема! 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 Ай, защо ми имаш такава маратон? Ай, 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 ай! Скоро, скоро! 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 Водо! Водо, човек! Водо, човек! Удари, ват! Водо, човек! Владо! Бей го, бей го! Бей го, бей го, бей го, бей го! Тоше, бега, Тоше! Да, да, виждам. Ай, ай, затваряй там, затваряй! Сам, сам, сам! Да, стои на далеч от три пасни. Ай, искай, искай топките, искай, искай! Лима, бе! Лима! Браво, Владо! Той, стой тук, Владо за човек! Владо за човек! Ей, айде, Тоня, взимаш я! Опа! Не, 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 не! Ай, боли му! Бади му! Браво! А как не, Тоше? Дай ми още да звъня! Добре, Влад, добре, всеки човек! Всеки човек! Антония на гърба!
Хайди! Един да иска отпред, един, хайди! Слушай, то се отпред, слушай! Ау! Ай, приберете на центъра! Гости, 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 гърба! Пасте, право! Митаче! Абба! Право, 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 право! Право, право, право! Чета, 10 минути! Хайди! Още 3 гола! Браво. Браво, браво. Снимам матч. Горе там, горе! Давай, да. Давай, тръпай, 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 вади, вади, тръпай! Добре. Дай нам то. Що? Взимай, взимай я! Това е! Тръгна! Това тръгна! Е, добре. Ей, да, хуай. Няма проблем, бе. Давай, да. Има! Виж вода, виж вода! Добре, няма никакви грежи. Нямаш проблем от моя страна. Ако няма се сърдиш... Да бе, аз за това. Няма проблем. Ще изтърпим още малко. Тош, тош! Тош, тош! Е, тук е жлен сега. Давай, давай, давай. Зо, тук. Завършно ти какво да майде. Добре. Не, честно. Е, тук е жлен цялото, честно. Отзад, отзад, отзад! Отзад! Дами тръга, дами тръга! Сам, сам, сам! Чакай, стъп, стъп! Трябва да се случи, не как ми трябва. Браво, браво! Къде иска? Няма нужда. Мери, помисли си, имаш до утре вечер да ми кажеш. Еми не бе, защото знам какво да правя. Не за друго, иначе ме е тази. В смисъл... Не бе, ми сега като така си решила, няма проблем. Иначе ако имаше вариант, аз бих дошъл, но знаеш, че няма как. Играеш! Али, после ще говорим повече, искаш ли? Е, си пишем, да. Айде. Браво, Гена! Сам се стои, сам, сам! Браво, браво! Давай, давай! Айде, айде, движение, айде! Дай на тебе! Браво, айде! Искай, искай, искай! Чакай, чакай! Хоп, хоп! Владо, зад, Владо! Ей, сега мога да бъде. Малко точно пресо. Ай, малко пресо, пешо, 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 пресо, не суд. Аз не ли? Пресо. Пресо, айди! Айди! Не може спазим хората, ма. Ей! Пошахам. Удара! 11-ти! Здраво! Не се включва.
Vado, stai. Браво е! Браво е! Няма нищо, айде се! Айде се! Къска се! Айде се! Ей, отзад си не! Отзад си! Отзад, тачо! Браво, тачо! Ето, сам, сам, сам! Добре, пе! Охо! Асо! Асо! Сам, сам его, сам, сам си! Сам си, сам си! Браво, пусте, браво! Ей, печо! Пет! Браво, е пет! Другия път на двете колена ще слагаш. Другия път на двете колена. Увиш роб. И трябва да боли полиците в главничките. Аз се раздави. Миналото бира бяха. Сега да служи. Малък се налива трани с ми майка ми, горката ми беше направила такива като възглава. Това да го промием нещо. Аз каш, ти си би по-ново имам. Аре, цъкво! Някой да влезе вътре, ей! Хубай! Добре, че! Добре! Помагай, помагай! Добре. Сам, спит! Сам, Фелетия! До човек, до човек! Е, малко кислородна вода за пиви. Колко има? Окей. Ма вижте, вътре! Добре! Живо! Вътре! Ари, скората, скората! Опа! Няма нищо, прибирай! Ай, здраво, е! Пахни, опахни! Спираш, спираш, спираш!
надясно да гледа. Айде, как да не ме връща ги? Дай ци! Не ме връща. Айде, така да стои. Бълно сам се, бълно сам се. Още сока! Не се, не се, бе! Па спокойно, давай, давай! Сам, сам, сам! Защо всичко, ама е?